Община Оряхово е община с богато културно наследство и традиции, които могат да се използват за нейното развитие. Това заяви водача на листата на НДСВ и мажоритарен кандидат Христина Христова, която разговаря с жителите на крайдунавския град. В последните 8 години НДСВ направи много за развитието на Оряхово. Осигури финансиране за довършване на сградата, в която сега се помещава администрацията, помогна за намаляване на безработицата, за повече социални програми, които да обхванат всички населени места. Затова подкрепете ни, като гласувате с номер 8 в бюлетината, за да продължим да работим за вас, допълни Христина Христова при представянето на листата на НДСВ. Един от нашите основни приоритети е развитието на туризма и Оряхово може да се превърне в живописна дестинация. По река Дунав могат да пристигат кораби с много туристи, които да акостират тук и туристите да идват, да търсят развлечения, да търсят стоки, да търсят услуги в Оряхово. И мисля, че това е акцента, върху който трябва да поставим нашето внимание. Оряхово е една живописна и реална туристическа дестинация на Европа. Община Оряхово е с развито земеделие, което също е наш основен приоритет, заяви още Христина Христова. Аз ще работя за това да се увеличи участието на държавата в субсидирането на земеделските производители. Като добър приятел и земляк посрещнаха водача на листата на НДСВ и мажоритарен кандидат Христина Христова, пенсионерите от клубовете в община Мизия. Ние ви обичаме и знаем какво сте направили за нас. Тези думи и много цветя дариха на Христина Христова жителите на Мизия. Изправям се пред вас, както всеки друг път, с открито лице и сърце. Благодаря от своя страна Христина Христова. Скъпи приятели, към много от вас мога да се позволя да се обърна вече така, защото толкова години и в лошо и хубаво съм била сред вас и с много от вас вече лично се познавам и съм приятел с тях. Ще продължа да работя за увеличение на пенсиите и за повече възможности за хората в третата възраст, заяви след срещата водача на жълтата листа Христина Христова. След срещата с хората от третата възраст в Мизия, още много неща научих за техните проблеми и се оказа, че те не са само, както си мислим, за пенсиите, за здравеопазването. Хората от третата възраст имат потребност да се чувстват пълноценни граждани на обществото, да имат културен живот, да пътуват. Затова, освен че ще работя за сигурни пенсии на възрастните хора, чрез фискална устойчивост на политиката в България, за да може да е устойчива и пенсионната система, ще работя и за да могат хората от третата възраст да изпитват своите човешки радости от живота. Затова аз се ангажирах да им помогна да имат една екскурзия по избор на тяхна дестинация в България,